дисертация да се разработи, за да може да се оцени нутритивния статус при деца в интензивни отделения. Чрез златния стандарт за това нещо, индиректната калориметрия. Тук използваме калориметричен метод и проследяваме и други показатели. Да, каква ни е целта? Да проследим, да оценим нутритивния статус, да оптимизираме храненето в зависимост от специфичните индивидуални нужди на всяко дете. Като ще се осъществява оценка и проследяване на нутритивния и имунологичен статус. И изготвяне на протокол, единен протокол, който обаче да е съгласно индивидуалните нужди на всяко дете за нутритивна поддръжка, нутритивен съпорт. Какви задачи си поставям тук? Аз моята бъдеща дисертация, която вече е към финални фази, определяне на енергийния разход, на енергийните нужди, именно чрез индиректната калориметрия, да мониторираме азотния баланс, креатинин, урея, като основни показатели от лабораторните показатели за белтъчен адекватен протеинов внос. Биохимични параметри, също така оценка на имунологичния статус, определяне на водно-електролитния баланс и неговите нарушения при деца, обект на лечение в интензивни клиники. Тук какво се има предвид? Има се предвид определяне на правилното количество вливания, които те получават, парентерално и ентерално хранене. Да се анализира друга задача, медико-демографския профил на пациентите, т.е. какъв е профила пациенти, които имат нужда от такава поддръжка и кога трябва да се направи, като идеята е тук да се разделят на 3 групи пациенти на чисто ентерално, чисто парентерално хранене и от смесен тип, който може би най-често така проследим, да се проследи наличието или липса на увреждания при такива режими, защото всеки от тях има своите особености, предимства и недостатъци. Може да продължим с следващия. Какво измерваме? Калориметричен метод. Индиректна калориметрия. Това се осъществява с уреди калориметри, които измерват работата на дишане чрез респираторен квотиент. Тоест, то звучи малко особено, че в обема издишани газове се измерва количеството издишан въглероден диоксид, количеството поет кислород и в зависимост от дишането се изчислява работата на дишането, всичко по електронен път. Нали? Представя го с диаграми. Лабораторни показатели, ефтини, достъпни. Това са креатинин, урея, азотен баланс, рутинно се изследва, креатининов клиренс по формулата на Кокрофт. Също ето нашата лаборатория в болницата, тя директно изследва креатининовия клиренс, директно го показва като показател. Глутамат, тук е поставена тази въпросителна с оглед на това дали има такъв панел, който ще може болницата да осигури. Затова е тази въпросителна, иначе глутамат се изследва като част от аминокиселините, глюкозния статус и липидния статус. Може да продължиме. Кои са ни пациентите, които се включват? Това са критериите за включване. Деца на възраст от 0 до 12 години. Защо избираме този интервал? Защото след 12 годишна възраст, общо взето дозировките за хранене са като за вече по-голям човек. И сме ги разделили за удобство и за прегледност на самия труд в 3 подгрупи. Неонатологична възраст при раждане на детето до 30-дневна възраст, деца до 3 години, деца от 3 до 6 и деца в училищна възраст от 6 до 12 години. Отново, разделяме ги на ентерално, парентерално и смесено хранене. Пациенти, които са на неинвазивна апаратна вентилация или инвазивна. Неинвазивна апаратна вентилация, това са пациенти, при които имаме кислородно подпомагане, те дишат спонтанно, например с high-flow канюла назална, която обаче те трудно ще понасят и трябва или маска за неинвазивна вентилация. Има такива детски размери. Сещам се сега на Прима Виста, Дрегер. Фирмата има такива, както и другите. Те обаче се понасят трудно, детето трябва да бъде в лека седация, за да може да го понася. Другите са деца, които са интубирани на апаратна вентилация, инвазивна. Вече може да продължим с следващия. Кои са критериите за изключване? Деца по-големи, както казах, защото при тях вече това е дозировката, като за големи деца.
като за големи хора. Пациенти с заболявания, които не са обект на лечение на хирургия, неврохирургия, изгаряне, предвид профила на болницата, чисто хирургичен, но те могат да бъдат включени съпътстващо, просто като част от отделно от програмата, и пациенти на спонтанна вентилация. Това са всички, които вече са значение на лечебното хранене, въпреки интензивното развитие. Необходима е метаболитно-нутритивна поддръжка да се осъществява. Много е важен синдром на малнутриция. Не винаги малнутритивният пациент е този, който е кахектичен. Има много едри и възрастни пациенти, включително тяхното състояние е известно като квашиокор. Тоест, не е задължително този човек да бъде, като го виждаме едър, че той не е недохранен. Напротив, той може да има такива деца, диабетните клиники също. И вече трябва за да може да уточним в детска възраст методите за ентерално и парентерално хранене, тъй като там са много малко са данните, те са просто откъслични статии и една ниша, която е благодатна, смятам, за последващо развитие. Може да прехвърлим следващия. Какви са новостите? Тук вече изследваме областта на биохимия, патофизиология, фармакология, клиничната нутриция и лечебното хранене. Идеята на лечебното хранене е да ускори, да подпомага процесите на възстановяване, т.е. на реконвалесценция, като то не е панацея, т.е. то не изключва медикаментозното, консервативното лечение и поддръжка, но подпомага. Скъсява болничния престой, от което скъсява и разходите, които за менеджерите и ръководните екипи са много важни. Разходите за лечение. По принцип, интензивно лечение, разходите са доста високи. И със всеки един ден те се увеличават. Може да прехвърлим на следващия. И ранно и адекватно включване на парентерално и ентерално хранене. Кога, какво, къде и как трябва да се разработи. Винаги се предпочита постулат, винаги ентералното хранене, ако гастроинтестиналният тракт е интактен. Интактен е при всички видове общо взето, освен някои големи коремни операции, примерно. При тях е по-трудно, също с внимание. Каква е концепцията? За парентерално хранене е ранно и агресивно. При възрастните пациенти се изчаква шоковия период да мине. Примерно, един голям човек с политравма се изчаква да мине до 48-72 часа, да мине един 3-дневен период, в който се оставя интактен гастроинтестиналния тракт, предвид, че вече и микробиома е нарушен, чисто стресово, от огромните нива кортизол и стресови хормони, които са отделени. При децата не е така. Би трябвало и концепцията е ранно хранене, защото е опасно, стигаме бързо до недохранване, бързо им спадат албумини, общ белтък и така. Нов и перспективен дял е имунонутрицията с правилно подбрани продукти. И тук вече е мястото и на пробиотиците, пробиотични храни. Имаме на пазара такава храна, която е изключително добра за тази цел и е разработила специални формули за ентерално хранене и поддържане, пробиотична поддръжка, в зависимост от различни групи пациенти. Т.е. те са обогатени. Тази пробиотична храна е на базата на космически храни. Знаете, България и сега е лидер в космическите храни. И общо взето това ни остана като космическа държава. И това са вече насоките на бъдещия дисертационен труд. Какво да го оцениме, да не го повтарям, да се изработи терапевтична стратегия и да се борим с хранителния дефицит и малнутрицията в детската възраст, които са много важни. Важно е детето да бъде захранено адекватно. Това е по този въпрос.